Здравейте! Да, вече съм правила подобно клипче, но сега мисля да направя същото, да видя кое клипче има по-голям успех. Но с това клипче ще направя изключение, защото току-що го качих, а онова клипче го качих преди 2-3 седмици. Тъй като на 5 ноември ми е рождения ден, не се вълнува. Все пак устарявам след една година. Да. И сега ще се уличам. Да. Махам с ръчедниците. Така е по-добре. Та-да! Сега запомнете ме, аз съм по пижама на Сплюпи Коте. И сега, какво мислите? Дали да съчетая, въпреки че бузата може бузата ще се вижда, дали да съчетая ето този дънков клин, това е дънков клин, не е дънки. Но вие не го виждате. Тук си има специални джобове. Това и... И какво сега да измисля? Ами... Сега ще се облека и ще ви се покажа. Ето ме с клина. Сега избудата с клина. Ето ме и в дънките и това чуйте. Да се... Не знам. Обучорапи. Да. Дано да сте ме запомнили, защото няма как лак да се хича на стола. Мисля да обуя... любимите ми чорапи на Адидас и сините. Сега разбира се, това няма да има значение какви са на цвят чорапите ми. Ами... защото... Защото нямам физкултура и няма да се преобувам и никой няма да ми гледа чорапите. Ело, насам. Хи-хи. Така. Готово. Те са 7-8, както виждате. 7-8. Сега ще обуя другият Сплюпи. Влайсенте! Както казвах на някой си там клипче, където ще се казвам Топракяшин. Просто това ми беше най-любимия сериал. Сезони на любовта и за това. Беше. Уау! Казвам. 1, 3, 5, влайсем 3 е малкото име на Present Continuous. Така. Си на комплект. Дами, това беше останалото клипче, което някои от вас чакаха с нетърпение. Да. Дали да си облича униформата? Няма си идея. Да си обличам.
което ще да забравя. Ето така е супер. Сега, да се срещам. О, записвам. Hello. Споля. Готова съм. Сега само времето така. Вярно. Не питайте, скъса ми се миналата раница. И за това сега съм признала да дадах хората си. Което, както виждате, е на малко сладко котенце. Пари, портмоне, нямам портмоне, пари. Не, имам. И смятам да ви го покажа. Ами да, действителност. Чакайте, не знам дали виждате. Ето, извинете. Кое от двете да избера? Имах три, но не знам къде ми е третото. Това портмоне. И ще иска колова. И това портмоне. Аз съм на мнение за това портмоне. Той това портмоне е готско. Ау. Бъц. За това портмоне, пък и вътре има моя снимка. Чакайте, сега ще ви я покажа. Опа, не е тук. Тук е. Спабеди. Готово. Добре. Сега смятам да ви покажа моите стикерс. Първо стики. Прочутото извънземно. Второ стики. Това, което най-много исках, най-много го спечелих. Трето стики си имам още 6. Слонос. Четвърто стики си. Пращу-мащу. Пето стики с Кости Нурка.
Така тази костенурка ще рапира. Само гледайте. Хубаво рапира и последната. Обожавам я. Златната ръбка. Кюп, кюп, кюп. Това ми бяха всичките стиките общо. Върху кутията ми от ластици. Да. Искам да ви покажа едно много готино нещо, което направих от ластици. Значи, в момента това е 11 секунди. Трябва да имам макс до 15. Толкова ми е клетчетата. Ами да. Един момент да ви го покажа. Падна вилицата. Ето ми е кутията от ластици. Много те не може да ластиците. Групирала съм всички кукички по цветове. Ето при тази. Всички розови. Сега, това не го правих един ден, а го правих много дни. Това е такова от гривни. Е супер разтегателно. Знаете ли, сега ще ви покажа всичките гривни. Не знам дали ще ги видите хубаво. Гривна бяло и оранжево. Гривна няколко розово и син и жълто, няколко лилаво и синьо, и някое червено и розово, и някое жълто и зелено. Тази гривна от тези смесените ластици. И не мога да ви показвам всичките гривни. Само да си лепна стикес. Добре, рибката е трета лепната, защо не първа не знам. И последно лепнато е пресч. Така. Добре, вече буквално това беше, защото е 12 минути и 50 секунди. 12, да! Точно, но... Чакай, ще приключа, когато стане 12 точно. Баба, до скоро!